Инфлацията и скъпите горива сериозно вредят на нас и на другите около нас. А особено вредят на психиките на някои лица от властта. В град Плейно, Тексас, общински съветник наскоро не издържа на напрежението и пред смаяните очи на колегите си от управата на града направи подобие на фристайл рап трак против възходящите цени на горивата. Hello, Council. My name is Primetime 99 Alex Stein, and I have a little presentation for you today. I have a little audio accompaniment. Come on. Primetime 99, on the grind, all the time. Officer, you know I'm on the grind. You know gas prices are way too high. Putin's got to die. Put a bullet in Putin's head. Gas prices way too high. Vladimir Putin needs to die. Gas prices way too high. Vladimir needs to die. I'm the truth in the booth. Take my picture. I'm a winner. I'm gonna eat you for dinner. Okay. You wanna go to? I just wanna say. I love you. Ицо Хазарта определено има какво да надгради в работата си като депутат. За българина цената на газта също е онази червена линия, която не трябва да се прекрачва. Нека да направим обаче едно сравнение на цените сега и преди 10 години, за да видим, че положението не е чак толкова трагично. По данни на bgfuelo.net, точно 10 години по-рано средната цена на бензина А95 е била 2,56 към 3,40 днес. Дизелът, газта и другите горива също имат плавно увеличение, но нека да ползваме само стойностите на А95. Контрапунктът идва от сравнението на заплатите. Тук се доверяваме на НСИ и техните данни, които показват, че през 2012 година средната месечна работна заплата е била 750 лева, докато първото тримесечие тази година 1600 кинта. Превеждам. Горивата са поскъпнали с приблизително 33% за 10 години, а заплатите са се увеличили с приблизително 115%. Това може да ни е много малка утеха, че преди 10 години ни е било още по-гадно на портфейла. Но причината да ни е гадно далеч не е само една. В началото на пандемията, поради липсата на търсене и намалените пътувания на хората, горивата бяха значително по-евтини. Припомням, в пика на пандемията, около 15 април 2020, имаме средна цена от 1,81 лев, което днес звучи по-хубаво дори от мюсюлмански рай с 72 девици. Съответно, както при диетите за отслабване, така и при горивата има един йо-йо ефект. След пандемията има повишено търсене и цените логично не могат да останат същите. Затова потвърждава и европейският комисар Марош Шефчович. Аз лично няма как да не повярвам на човек с фамилия Шефчович. Говорейки за цените на горивата, няма как да пропуснем и едно митологично име на българския пазар – Лукойл. Втората по големина нефтодобивна компания в Русия, присъстваща в над 40 страни в света. У нас по-позната като Лукойл България АД, със седалище на около 20 км от Бургас, заедно с терминала Росенец. Този така хубав, така български, така неузурпиран от проксита на източни империи район. Та мисълта ми е, Лукойл приятел или по-скоро наш враг? Нека върнем малко лентата назад. През 1999 руската Лукойл приватизира най-голямата българска рафинерия Нефтохим Бургас. Цената на сделката е едва 101 милиона долара. Тогава премиер е Иван Костов. Още тогава има известни съмнения в изгодността на сделката от българска страна. По думите на Костов, единствено руски компании са направили предложения за приватизацията й, а и рафинерията работи по руска технология и с петрол, идващ от Русия. Или иначе казано, в една паралелна реалност, ако рафинерията, например, беше купена от европейска компания като OMV или Shell, за тях би било изключително трудно да работят по руска технология. Към днешна дата Лукойл Нефтохим Бургас има решаваща роля в България при вноса и преработката на петрол. Безспорно един факт привлече вниманието ми от последните дни, който гласи, че рафинерията в Бургас Лукойл Нефтохим ще плати данък печалба за първи път от 15 години насам. Щом не е плащала данък, значи логично не е имала печалба. Дали? Според данни на търговския регистър можете да видите какво е горе-долу положението за последните 15 години. Всяка година виждаме приходи десетки пъти повече от печалбите. За да има такава разлика между приходи и печалба, значи би трябвало да има огромни разходи. Какви по-точно гигантски разходи може да има, много ми е любопитно. Предполагам спортните потници на Dream Team-а на майсторите Бойко Борисов, Валю Златев, Първанов да излизат по няколко стотин милиона лева годишно.
А сега по-конкретно. Лукойл започва да работи на загуба в България след 2006 година. Това става при тройната коалиция на НДСВ, БСП, ДПС. Тогава пък президент е Георги Първанов, при когото се наблюдава неизбежно познанство с тогавашния шеф на Лукойл за България, Валю Златев. Давам две възможни опции на уважаемия зрител. А. Първанов и Златев винаги са се водили от българския национален интерес. Или Б. Първанов и Златев са били в топли отношения по руска линия и Златев не е сметнал за уместно да дава данъци на държавата. Отбележете вярното. След 2009 България вече е управлявана от ГЕРБ, Лукойл продължава да работи на загуба и да не внася данък печалба в родния бюджет. Борисов също е често забелязван в една компания с Валю Златев, прегърнати на официални поводи, заедно на суфри, заедно по сватби. От моята скромна трибуна само бих намекнал предположението си, че винаги е имало топли отношения между ръководството на Лукойл и българските най-първи мъже. Като сме си наши, що да плащаме там някакви си милиони за данъци, ай ся! България винаги е имала право на свой представител в надзорния съвет на Лукойл чрез така наречената златна акция. Чрез нея държавата ни има право на глас във важни решения за компанията или иначе казано, това е нашият лост да не ни боцат. През годините това са били Спас Гърневски, Румен Овчаров, а.к.а. Р.Овч и към днешна дата Красимир Първанов. Тази златна акция обаче като цяло можем да си я сложим, да не казвам къде, защото в нито един момент държавата ни чрез своето представителство в Лукойл не се е възползвала от нея. Тоест, никога не сме оспорили съмнителните финансови резултати на Лукойл, въпреки че очевидно имаме това право. Разследване на журналиста Димитър Стоянов, озаглавено Лукойл държава в държавата, припомня още няколко неща. Компанията е единствен доставчик на горива за морските и речни кораби, както и самолетите по националните летища на България. Също за всички институции и служби, включително полицията и армията. Останалите компании са просто посредници, които също предлагат нейн продукт. Обобщено казано, почти всичко в държавата ни се движи благодарение на гориво от рафинерията в Бургас, освен Спарк, Лайм и Корнелия Нинова. Вече покойният шеф на митниците Ваньо Танов направи един от малкото опити да се наруши данъчния комфорт на Лукойл, като закратко отне лиценза на компанията заради неспазване на задължението да монтира измервателни уреди за горивата. И ето ти сега ново 20 и нов парадокс. Усилието на държавата да въведе ред е възпрепятствано от тогавашния американски посланник Джеймс Уорлик, който прави публична визита на рафинерията и не спестява ласкави слова. След това работата заглъхва, а американецът Уорлик е нает в руска фирма Кантора, основана от състудент на Путин. Безспорно има още една персона в целия ребус, който дебне иззад храста с магнолии и ти намигва приятелски. Почетният председател на ДПС, доктор Ахмед Доган. Един от най-популярните митове в българската политика е, че ДПС е проводник на турски интереси у нас. Доктор Ахмед Доган, като бивш агент на ДС, през 2016-та заедно с Делян Пеевски получава забрана да влиза в Турция. Заедно не могат, ама и по-отделно не могат. Всеизвестният Доган сарай на Росенец е в непосредствена близост до частното пристанище на Лукойл, а крайбрежната територия, на която е самата сграда, е във владение на руската компания. Какво ли прави в такава непосредствена близост господин Доган там? Мястото на сарая е от фундаментално значение за националната сигурност на България. Това е най-стратегическата точка в Бургаския залив, нос Чукалята, и се осигурява най-добра визуална видимост на целия трафик от и за залива. В съседство на сарая се намира пристанище Росенец, което пък е буквално руска територия в България. Там пристига руският петрол и големите резервуари от гориво, преди да отидат в рафинерията на Лукойл малко по-нататък. Може би вече се досещате кой контролира какво влиза в държавата ни през пристанище Росенец. Правилен отговор. Филанки шията. Аз като си поръчам някоя простотия от AliExpress и ми иска 30% данъци, акцизи, мита, тук си имаме едно нефтено пристанище с много-много съмнителен контрол. И ха! Каква изненада! На километър от него живее Доган. Човекът си кастри магнолиите и го боли швепса. Там, между нефтеното пристанище и Доган сарай, е сгушен и плажът на Росенец, станал популярен преди 2 години, когато няколко изключително будни и начетени граждани подхвърлиха българския флаг при опита на Христо Иванов да го означи като все още българска територия. Казано най-просто, това е регион, където идва нефт от Русия, живее Ахмед Доган, аз и ти не можем да отидем. Едва ли има нещо нередно? Ние обаче сме народ, който винаги гледа нещата от ведрата страна. Ако някой ни краде, ние по-скоро бихме написали кючек в негова възхвала, отколкото целокупно да направим нещо по въпрос. Ало, бехо, ти ли си, бе, брат? Да, бе, Ники, кажи, какво стана? Абе,
Чух най-новия кючек, Лукойл, какъв е този кючек? Ами това е най-новия кючек на оркестър Магистрали за 2015-та. Всичко минава с кючек на този свят. Няма болка, няма монополи, няма финансови загуби. Има само добро настроение с оркестър Магистрали. И тъй като е важно да изговоря събитията и с някой, който има по-задълбочен поглед от моя влогърски такъв, размених няколко думи с адвокат Петър Славов. Един от първите хора, които започнаха активна борба срещу монопола на Лукойл още преди години. И най-важното, как Лукойл реално влияе на цените на горивата у нас. Нека разберем в рубриката «Аз само да попитам». В нея аз само питам. Добър ден, господин Славов. Много ми е приятно, че ми дойдохте така в студиото. Първо, разбира се, бих ви попитал, възползвахте ли се от така прословутата 25 стотинкова отстъпка на горивата? Не успях до момента, може би основно защото ползвам градски транспорт и метро и София, пък не ми се е налагало последните дни да пътувам, обаче от разговори така с познати хора, които имах, почти никой не намерих да се е възползвал. Тоест изглежда като да е доста така бюрократично затруднено, плюс че не всички бензиностанции вериги участват в тази кампания. На мен всъщност това ми е любопитно. Самите бензиностанции не стават ли на загуба, когато приложат тази отстъпка? Не, те получават компенсация от държавата за нея. Сега разбира се възниква въпроса в какъв срок ще ги получат тия пари, но така или иначе първо отстъпката, дайте честно да си говорим, тя вече на фона на почти 4 лева за литър е символична, това има няма 7% от цената. Тя беше мислена, когато първите така идеи се чуха в тази посока, когато цената гонеше 3 лева за литър. И нали, изглеждаше относително смислено да не отива над 3 лева, т.е. да остане под 3 лева в крайна края тази цена, ние в момента гониме 4. А мислите ли, че въобще някой може да задължи бензиностанциите да прилагат тази отстъпка? Разбира се, със закон могат да бъдат задължени, да се надяваме, че такава нали, дивотия, бих казал, няма да сътворят нашите управляващи. Много по-разумно е, ако някакъв стимул създадат за хората. Да. Тогава, знаете, на доброволен принцип, виждайки определен интерес дадена верига или даден търговец, много по-лесно би се включил, докато иначе ще почне голямото криене и лъгане, що не може, ама тук сега съм възпрепятстван, мутре няма да работя и така нататък. Добре, дай в крайна сметка пък да изкоментираме въпросната цена на горивата. Справедлива ли е? С една дума? Да, не. И защо? Очевидно не. Очевидно не е. Най-лесно това може да се направи, като се направи една ретроспекция, едно сравнение с сходни периоди, примерно преди 10 години, горе-долу, цените по бензиностанциите бяха около 2,20 на дизела, сега в момента са 3,60. Като погледнете преди 10 години обаче, ще видите горе-долу обменя курс лев-долар същия, ДДС-то не е променено, акциза не е променен, пак около 100 долара се водят международните котировки и изведнъж... Истината обаче е, че аз точно такова сравнение направих малко по-рано в клипа и там забелязах, че заплатите в същото време са пораснали с от порядъка на 115% горе-долу, средната работна заплата в България. Не мислите ли, че това някак си компенсира повишението на цената на бензина с около, може би, 30% на 10 годишна база? Значи, вие говорите за това, което се нарича паритет на покупателната способност, но имайте предвид, че както примерно заплатите са нараснали повече, да кажем, от цената на горивата, така и други стоки, да, като олиото, примерно, нараснаха в пъти. Да, така че това не мисля, че е много точно сравнение. За мен е по-обективно сравнение, предвид, че сме фиксирани към еврото. Лева е фиксиран към еврото. Да се направи сравнение обменен курс лев-долар, котировка международна борсова на цената и съответно при непроменена нормативна уредба би трябвало да имате минимални отклонения. Да приемем минимални отклонения, идващи, да кажем, от може би по-високите разходи за труд, за осигуровки, за такива неща. Но това не може да се изразява в повече от лев и нагоре разлика. Добре, фактически, кои са основните фактори във формирането на цената? Ами започнете, ако говорим за колонката, винаги започвате от цената на едро. Т.е. на каква цена купуват търговците, след което слагат своя марж, да приеме 10% и продават на вас. Когато е висока цената на едро, очевидно това рефлектира и на крайната цена и по всичко изглежда, че в момента цената на едро доста се е повишила и стигаме до основния въпрос, кой е големият търговец на едро в България? Кой продава? Знаеме, да. Кой е това, кой е, дали? Добре, всъщност имат ли бензиностанциите избор в купуването на горива? Т.е. те могат ли от някъде другаде да вземат
Това е един много хубав въпрос и аз ще опитам така съвсем опростенчески да го обясня. Как изглежда логично погледнато отстрани? Имате вериги международни, нали, OMV, Ромпетрол, ЕКО, нали, отстрани от Европейския съюз. Няма никакъв проблем, те от съседните държави с цистерната директно да си докарат до бензиностанцията, до веригите, горивата. Нали. На пръв поглед изглежда най-просто и логично нещо на света. Само че нормативната ни уредба продължава да е такава, че казва, не може директно да си карате вие от вашата база на ЕКО, примерно в Гърция или от Ромпетрол в Румъния, а ще докарате първо в български данъчен склад. Ще минете през него и оттам вече горивата ще заминат към веригите, съответно цената на дребно ще се повлия от това нещо. И това всички си даваме сметка, че става ключово кой контролира тия данъчни складове, за да се случи това нещо. Тоест, един вид цялата процедура е много утежнена и става много по-сложно за бензиностанциите да го приложат на практика и те предпочитат да купуват от Лукойл. Ако трябва да, в едно изречение да обобща, процедурата е утежнена, но затова пък е и скъпа. Нали, така че си давате сметка, да, както едно време са шегували с казармата, нали, че службата била тежка, но затова пък продължително. Да, така да, че да. Горе-долу сме малко в тази хипотеза, но аз ще ви обясня защо се получава така. Истината е, това е едно дело, което аз водих. Интересно беше, че аз тогава дори бях народен представител. Въпреки това отказане отговори финансовия министър Горанов, кой контролира данъчните складове за горива. Защото тази схема, нали, в един момент си изясни, че там е проблема. Да. И беше много ключово да се разбере кой контролира големите капацитети в тия данъчни складове. Не като бройка, а като количество гориво, което може да държите. И той отказа да отговори няколко пъти на депутатски въпроси. На мои въпроси, така и се стигна до съдебно дело, което му заведохме. Съдихме се 2 години. Първо накрая излезе информацията, че към 2016 година над 90% от тия капацитети за бензините и около над 80 бяха за дизела, се контролират от групата на Лукойл. И тук вече намирате отговора. Тоест, вие като дойдете като вносител и кажете, ето аз идвам тук, нали, с моите горива от Гърция, от така искам да ви съхраня във вашия данъчен склад, защото за да си създадете собствен, това струва десетки милиони лева и поддръжката му е изключително скъпа. Искам да ги вложа във вашия данъчен склад като наемател, да си плата найема, нали, след това да си ги разпределя по бензиностанциите. И те спокойно могат да ви кажат, ами то няма място. Те са ни пълни, с което много съжалявам. Те може да са празни на реално, обаче, нали, по този начин ви ограничават възможността за конкуренция. Оттам нататък вече цената, която предлагат самите те като голям търговец, нали, така е калкулира, че да е малко по-ниска от това, което би ви излязло да внесете вие от съседна държава от Европейския съюз, да си създадете данъчен склад и така нататък и така нататък. Тоест една доста висока цена и доста висок марж. Така да разбираме, че Лукойл си остава единствената альтернатива. Мога да ви кажа, че към 2019 година съм изследвал пак проблема с данъчните складове. За съжаление се оказа, че много малко се е променило, или иначе казано, от примерно 90%, които са контролирали при бензините, почти не се е променило нищо. При дизела малко е намалял дела и отишъл някъде към примерно 80%. Тоест, ако искаме да променим цената за крайния потребител, трябва по някакъв начин да повлияем решенията, вземащи се в Лукойл. Ние имаме такава възможност с така наречената златна акция. Правим ли го? Това е една от възможностите. Аз ще ви дам поне 3. Как се казва? Има и още ли? Да, ако ни слушат управляващите, да се изберат една от тях поне и да действат, докато още има парламент, защото все пак трябва и изменение в законодателството. Значи, първото и най-просто нещо е това, за което започнахме, да се позволи от съседни държави от Европейския съюз вериги, които имат там петролни бази, имат данъчни складове, регистрирани по законодателството на Европейския съюз. Нали? От тях директно да си возят на своята колонка тук на дребно по веригите, без да преминат през български данъчен склад. Т.е. да се признава същото право и статут на техния данъчен склад, който се намира в Гърция. Защото ако това не се случи, означава, че те трябва авансово да са платили и акциза, и ДДС-то върху всичките количества, които, както се казва, ги въвеждат на територията на България. Това веднага ги прави неконкурентни. Тоест, това е една не много сложна промяна в закона за акцизите и данъчните складове, което ще им позволи да работят по този механизъм и веднага ще създаде допълнителна конкуренция и ще свали цената по това начин. Стигаме сега до Лукойл. Там какво се случва? Значи, там е много интересно. Гледаме последно време цената на петрола, който ползва там. Знаете, това е така наречения руски петрол. Те не ползват бренд и сортовете бренд международно търгувани. Ползват така наречения Уралс, който заради войната, която започна Кремъл в Украина, в момента много малко компании искат да купуват и затова той се продава с 30 и повече долара по-евтино от котировките на бренд. Но цената тук, обаче цената очевидно е тук е така, защото те си ценообразуват за техните цели, че един вид го купуват на пазарна цена бренд и по нея вече ви правят крайната
цена. Което очевидно не е обаче така на практика. Тук влизаме до намесата на НАП, на контролните органи, на агенция Митници, които това нещо е крайно време да го изяснат, нали? И не да ни обяснява министъра колко хубаво било, че най-после ще ли да платят някакъв данък, нали, рафинерията Лукойл Нефтохим Бургас, който между другото данък съпоставен с оборотите, които имат, особено на акцизни стоки, горе-долу съответства на средно голяма верига хипермаркети в България. Най-вероятно е така, което... аз го загледах като цифра, не е толкова голямо, но и крайна сметка... Той е по желание, т.е. те и тази година реално са излизали, или по-скоро за миналата, говорим, на сериозна загуба, която са можели да пренесат и да ползват правото си на, така да се каже, пренасяне на загубите за следващи години и приспадане от печалбата. Заради обществения натиск и всичко останало, те един вид са благоволили да не правят това нещо, което законен. Тоест нямате никаква гаранция, че до година няма да направят друго. По принцип е така, но не е ли добър сигнал това, че са платили данък? До някъде може да се приеме като добър сигнал, но нямаме гаранция, че това ще бъде трайна практика, защото, пак ви казвам, те очевидно механизма, по който работят, завършва с това, че генерират една голяма загуба в края на производствения процес, което звучи абсурдно за една голяма рафинерия, най-голямата на Балканите, която снабдява не само България. Тя изнася усилено и за съседни държави. Последно, нека да кажем и за златната акция. Нека кажем и за златната акция. Аз съм обяснил малко по-рано в клипа какво представлява. Фактически това е нашия инструмент като държава да влияем в стратегическите решения на Лукойл. Точно така, да. Това факт е така наречената акция класа, която си е запазила държавата още при приватизацията на рафинерията, записано в устава определени правомощия, че могат да се упражняват само с тази акция. Какво правим ние с тази акция 20 години? Ами така като гледам, не прави много. Това е най-тъжното. Едно от нещата, които можем да направим и правим, е да назначим представител на държавата в борда на рафинерията. Обаче, като видите кои са назначавани там през годините, като почнете аз ги изредих, да. И така нататък, да. В момента, приятни учета. В момента, да, един друг юнак е там от повече от 4 години, който един доклад не е дал за времето си в борда. Какво е правил? Извинайте, господин Славов, без да искам да правя спекулации, не е ли такава позиция, тази златна акция, която е изключително подходяща за корупция, така да се изразя? Знаете ли, мен ме интересува, че това, което трябва и може да се свърши с тази златна акция, не е свършено. А вече какви са причините ми, че всеки може да се сети как се случва. Това повече от 4 години ти да си член на борда, за което получаваш най-малко възнаграждение, представител си на държавата и един доклад не си дава. И същото обаче проблемът е, че държавата в лицето на министъра на енергетиката, министъра на финансите, седат отстрани, цъкат с език и викате ми, ние един вид сега какво да правиме, нали, освен да го смениме някой ден. Да. Някой ден, ама то било сложно да го смениме, защото първо трябва да обсъдиме сега кого други го служете, който и да било други го. Слагате там. Но един... не сложат вас, бе, господин. Не, там очевидно, че трябва да се прави някаква конкурсна процедура, да се явят хора, които имат компетентност, нали, в търговията с петрол, петролни продукти, нали, като отиват там да поемат ангажимент. Всеки месец доклад. Аз ще искам информация, нали, ако съм там, как се ценообразува. Защото никой в момента не иска да каже как се ценообразува там и накрая цената, дали хем купуваш ти суровия петрол с 30 долара по-евтино, хем го калкулираш, нали, на борсова цена и накрая ти излиза някаква цена по-висока от част от съседните ни държави. Как става това нещо? Да. Очевидно има проблем там и очевидно държавата има механизми да се намеси, но не го прави. Така че защо не го прави? Един хубав въпрос. Не е лошо, ако искате да ги питате, кога издигате този Красимир Първанов въпрос. Един ден мисля, ако поканя тук в студиото. Не знам дали ще дойде, да, но някъде, ако вие го така прихванете по трасето. Две думи за финал само. На къде отиват всичките тези цени в момента? Можем ли да стигнем 5 лева, 6 лева за литър на А95? Опасявам се, че ако стоим и гледаме и нищо не правим, не е изключено и това да се случи. Защото в момента основният ценообразуващ фактор се оказва, нали, групата Лукойл посредством това, че е основен производител на едро, основен контролиращ данъчите. А между другото, инфлацията неминуемо влияе? Или? Със сигурност, но може би там ефектът е по-скоро такава, за може да се прогнозира. Докато останалото са част от изцяло субекти. Представете си, утре това все пак е компания руска. Казва Путин, спират утре дейност, както преноспря газа, и те спират дейност. И ние тогава какво правим? Нито сме създали възможност от съседни държави лесно да се внася в България горива, това, което коментирахме, без да се минава през български данъчен склад. Нормативно това не е уредено и представете си, ако няма и парламент, какво правим ние? Нали, изпадаме в някаква супер, супер тъпа ситуация. Не знам как да го нарека това нещо. Така че има все още неща, които може този парламент да направи, макар и отиваш си. И това са. Аз съм внасил между другото преди години подобни законодателни промени. Те отлежат някой чекмедже там. Така че нищо не им пречи да ги извади и да ги гласуват.
Пожелаваме си литър гориво да не минава психологическата граница от 15 лева. Така че, мисля, че това ще бъде много важно, нали, за българина като цяло, винаги ни е било болна тема. Едни справедливи цени наистина да имаме на горивата, това е просто задължително, справедливи пазарни цени. Благодаря ви за тази експертна оценка по темата. Тези думи оставям ви сами да прецените защо горивата са скъпи, дали Лукойл е истински приятел на българите и кой е работил досега за нашия интерес. Аз поне си отговорих на въпроса кой не е. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Ай, чао!